Здравейте, с посвета и у нас в събота. И днес рекордно високи стойности на заразени с COVID в страната. Новите случаи са 998. Направените тестове 7442. Това означава, че 13,4 на 100 от изследваните са инфектирани. За лечение в болница са настанени 1450 пациенти. Преборилите щама са с почти 200 повече за изминалото денонощие. А в най-тъжната статистика са добавени още 14 души. От днес в редица държави в Европа действат по-строги мерки в борбата срещу COVID-19. В Париж и още няколко големи градове ще действа вечерен час от 9 до 6 на следващата сутрин. В Великобритания влиза в сила забрана за домашни посещения, ограничава се и работата на заведенията. Снощи и Белгия обяви по-строга карантина, затварят се заведения и ресторанти, ограничава се събирането, дори в домашни условия. До седмица ще стане ясно как ще се процедира със спортните събития. Частични карантини са обявени в Полша и Словакия. Повече от държавите въвеждат забраните за поне месец, като се уточнява, че след 2 седмици мерките ще бъдат ревизирани. В Испания пък се очаква протест с искане за по-добра защита на заетите в здравеопазването. Тенденцията за ръст на заболеваемостта в световен мащаб продължава. И към предстоящите президентски избори в Съединените щати, рекорден брой американци, повече от 22 милиона души, вече са гласували. За сравнение, към същия период от предварителния вод през 2016 година са се възползвали около 6 милиона. Една от причините за интереса сега е пандемията. Хората търсят алтернативни варианти на ходенето до урните на 3 ноември, когато е официалната дата на вота. Последните социологически данни показват, че Джо Байден запазва предината си пред Доналд Тръмп, а предизборните им прояви са доказателство за различните им визии за политиката, COVID, бъдещето на Съединените щати. В Джорджия Тръмп каза, че се бори не само срещу Байден, но и срещу корумпираните медии. А в Мичиган Байден обвини държавния глава за влошаването на ситуацията с коронавируса и добави, че Америка може да се справи с расизма и да гарантира безопасни улици. Научихме през последните няколко месеца. Джо Байден е корумпиран политик. Той е корумпиран политик. А семейство Байден е престъпна групировка. В сравнение с нея, кривата Хилари изглежда като аматьор. Аз не се изправям само срещу Байден и корумпираната фамилия, а и срещу корумпираните медии и технологичните гиганти. Въпреки кризата, пред която сме изправени, имаме огромната възможност да съградим нещо по-добро. Американците прогледнаха, имаме шанса да заменим инициативите на Доналд Тръмп за изнасяне на работните места в чужбина с истински политики и данъчни облекчения, които да съживят американското производство, да го направим в Америка, в Мичиган, по-американски. С това се разделяме. Още важна, актуална и проверена информация ще откриете на сайта ни bnt-news.bg. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook. Останете с предаването.